Вие гледате тази неделя. Ние започваме с темата Македония. Днес в Скопие е поклонението пред паметната плоча на Мара Бунева. През годините там, за съжаление, възникваха определени изблъсъци. В последно време България пък промени политиката си към Македония. Ще доведе ли това до ескалиране на напрежението по време на това поклонение? Това ще разберем от Иван Георгиев. Той е в Македония и във връзка с един друг случай, арестуването на 6 българи. Ще разберем от Иван дали е успял да разговаря с тях. Иван, добро утро. Добро утро, Лора. Доколкото ми е известно, те не могат да напускат Македония, нали така? Точно така. През вчерашния ден заедно с оператора Борис Кинтев успяхме да се срещнем с арестуваните при полицейската акция в Струмица, или поне с тези от тях, които се престрашиха да застанат пред камерата ни. Без да можем да твърдим, че има някаква връзка между тези събития, отново ще си позволя да припомня, че арестите в Струмица се случиха само седмица след нашия репортаж от там. Репортажа, в който разказахме за поругаването на българските военни гробища край Струмица и за репресиите, които преживяват гражданите с българско самосъзнание в Македония. И въпреки, че при опита ми да потърся официална информация от Вътрешното министерство на Македония, пресаташето на полицията в Струмица ми отговори в телефонен разговор, че не разбира български и трябва да намеря човек, който да им превежда на македонски. Аз все пак успях да разбера от документите, които са показани при полицейската акция, че тя е била насочена срещу канал за фалшиви медицински свидетелства. Предлагам да чуем разказ от първо лице на един от арестуваните българи по време на акцията. В средата, около 15 часа, ме чека на вратата и дойде, рече да отворим вратите, имаме контрола, претрес. Бие 2 хора и един полицаец. Значи 2 цивила и един полицаец. И ко влезна, почна от тази страна да вършат претрес цивилната полицайка. Първо пристигнал момento Яцо, вика първо отдека да почне. Он отвори неговата ташна с неговите лични документи, извърши претрес. Тук беше ташната на масата. После продължи на неговото бюро, от неговото бюро на масата. Тук върна също имаше сефо го накрая да отваря. От сефо тия на сталажата ще имаше документи. Тук дойде на тази сталажа, дойде на моето бюро и тук тия документи сите наред ги пребера. Бея ни замале пасоши негде 23 готови солични карти от сефо. Хората се представят дека са от полицията, значи са полицейски инспектори, имат наредба, имат за да вършат претест, налог имат да вършат претест от основния суд, от изтражна судия, от Струмица. Се легитимира. Не бея груби, они дойдея. Първо, викат дека има фалсификувани лекарски уверения. Не знам що, како, ама в даден момент почнава да взимат всичко, все и сещо. 2-3 дни след обиска, който е правен при хората, които посредничат с изкарване на български документи, един от инспекторите е срещнал един от посредниците и му е казал, че много хора в последно време подават документи за изкарване на български паспорти. Вероятно това много ги притеснява властите, но от друга страна пък нас ни притесняващото това е поредния натисък върху българите от Македония. Иване, действително може ли да става въпрос за натиск върху тези българи, които се опитват да изкарват и да помагат за изкарване на български документи за самоличност? На твой въпрос ще отговоря с въпрос този път, Лора, защото все още не е ясно защо при акция за фалшиви медицински свидетелства са изземани български лични документи, български лични карти и паспорти и защо част от собствениците на тези паспорти след това са викани на разпити в полицията в Струмица. На този въпрос тепърва предстои да намерим отговор. Междувременно днес край река Вардар ще бъде отбелязана 85-та годишна от смъртта на българската революционерка Мара Бунева. Както и ти преди малко каза, това е място, което е концентрирало особено в напрежение през годините. Това става ясно и от моментния вид на
плочата на Мара Бунева, която е наполовина разбита и едва се чете какво пише отгоре. През 2007 година в BTV репортерите разказахме за побоя, който македонска агитка извърши над българските граждани по време на поклонението на 13 януари. В навечерието на днешната дата през 2008 година по-късно, българския културно-информационен център, който се намира тук наблизо, осъмнен с надписи "Смърт на българите". Въпреки това и въпреки новата позиция на България по отношение на Скопие и стремежите на Македония към кандидатстване, така и членство в Европейския съюз, с голяма степен на сигурност можем да твърдим, че днес ексцесии в Скопие на плочата на Мара Бунева са малко вероятни, по простата причина, че в момента Македония всячески се опитва да изглежда като един добър партньор, да демонстрира едно добро поведение пред европейските партньори. Въпреки това, разбира се, агитката с гордото име Комитите на футболния клуб Вардар Скопие са непредсказуеми. Затова екипът ни ще бъде тук на място по време на панахидата. Но не, камъните хвърлени от ръцете на футболните фенове е това, което може да ни притеснява. Също може да притеснява и българските граждани тук в Македония, защото въпреки добрите намерения и въпреки огромните инвестиции и усилия, резултат от които са видими тук в центъра на Скопие, вече ви показахме това в филма "Македония", политиците на Балканите вече са доказали, че е много лесно да издигат барикади и огради и да строят, отколкото да строят мостове. А ако човек пресече камен мост и подмине най-новата величествена статуя на Филип II Македонски, може би ще успее да намери църквата Свети Спас в стария квартал на Скопие. Там в каменен саркофаг в двора е положено тялото на учителя от Кукуш Гоце Делчев. Ще си позволя да припомня, че през не толкова далечната 1946 година тените му останки са подарени от българската комунистическа власт на тогавашна Югославия. Тялото е пренесено тук от София, и в момента тялото на майка му лежи в двора на църквата Света Богородица в Благоевград. Това за всички, които ще намерят доказателство за силата на политиката да разделя майки и синове. Но не за героите, а за мъчениците на българската кауза в Македония ще ви разкажем следващата събота и неделя в BTV репортерите. След седмица ще посветим предаването на живите българи с техните живи истории, такива каквито са в момента, истории на българи, които са превърнали устояването на българските си корени в кауза на живот и смърт. Следващата събота и неделя в BTV репортерите. Много ти благодаря. Иван Георгиев, който от много време следи в BTV темата с македонския въпрос. Помните, миналата година той направи един много любопитен филм за това какво се случва, има ли подмяна на историята и докъде е стигнала тя в Македония. Иван ще продължи да следи през следващите часове какво ще се случи пред паметната плоча на Мара Бунева. Също така и, както ви каза, ще разкаже допълнително за всичко това и за случая с 6-мата българи, арестувани в Струмица, следващата събота и неделя в BTV репортерите. В студиото, докато слушахме Иван и гледахме видеото, което той ни изпрати по-рано днес, с мен бяха и двамата ми събеседници по темата за македонския въпрос. Нека ги представя. Това са Александър Юрданов, който е бивш посланник на България в Македония, който също Иван беше записвал преди време в този свой филм, който направи през изминалата година. И племеницата на писателя Никола Вапцаров, Май Вапцаров, която също ни гостува. Здравейте, радвам се, че сте в студиото. Добро утро. Всичко това, което чухте до този момент, какво ви кара да мислите? Мислите ли, че ще има първо ескалиране на напрежението? Да започнем с това, покрай всъщност актуалната тема, днешното събитие, поклонението пред паметната плоча на Мара Бунева. Такива сблъсъци, за съжаление, имаше предишни години, или сега македонците ще се държат ще държат нещата под контрол? Може би това събитие е своеобразен тест в момента за македонското и държавно ръководство, разбира се, защото наистина специално с името Мара Бунева много се е спекулирало през годините и имало много провокации. Аз си спомням и като посланник ние правихме всичко възможно, разбира се, да избегнем тези провокации. Дайте един случай. Какво имате предвид? В смисъл за тези
Ами имам... Поругавания на плочата. Значи... Иван каза, че и до момента е натрушена наполовина. Да, и не се вижда. И не се вижда. Това е станало след мене. Но преди това ние се опитвахме и по мое време се утвърди това да се отбелязва този ден, този факт. Денят, в който Мара Бунева разстрелва един зловещ полицейски шеф на Скопие през 28 година. Мисля, Прелич, Велимир Прелич, който е бил страшилище, така и най-мразещия македонците човек в Скопие, защото 28 година омразата срещу македонците е всъщност омразът срещу хората, които знаят, че са македонски българи. Тоест казвате, че днес ще бъде тест за това как ще се развият нещата. Дали как ще се държат властите. Разбира се, има и неконтролирани хора, може да се случи някакъв инцидент. Да, Иван спомена за агитки и така нататък. Затова моят съвет е, нали, сега те няма да начуят, може би, но моят съвет е все пак и вашия екип да внимава, да не бъде проследяван вечер, ако влезе в някоя кръчма. Вие май докато сте бил посланник в Македония, не сте живял много добре. Защото провокацията може така, като ви слушам, имало е теория на конспирацията по това време. Разбира се, защото провокацията може да се случи извън мястото на Какво мислите за този случай, между другото? Шестимата българи. Това, което Иван разказа, звучи доста притеснително. Общо зато това е случай, който се повтаря. 27 година, например, тези задържани млади хора, които са по повод на които е разстрелян Прелич, защото се държи безобразно, които са имали българско самосъзнание и са се определяли като българи. Неговото желание е било фактически да ги накара да се откажат. И по повод това... Да бъдат прави сърби. Да, да бъдат прави сърби, да. Тук в случая обаче притеснителното действително е и това, че не са му дали информация официалните институции, което не говори добре. На кого? На Иван Георгиев. Той е звънял в случая, говоря за настоящата ситуация във връзка с шестимата българи. Нормално е македонските власти да извършват определени проверки, но притеснителното е, че са му отговорили, доколкото разбрах, че не говорят български или доколко това мисля, че каза. Да, че не говорили български. И не са му дали информация, защото вече това звучи... Много трудно се разговаря от свой на свой език. Това е проблем, наистина. Имаше ли специално за вашето семейство подмяна на историята, така да кажа? Знам, че направиха всъщност, правят музей на Никола Вапцаров. Ама това е една доста болезнена история, според мен е дори шизофренна. Защото невъзможно е един човек с български паспорт, един човек да пише македонски стихове или да бъде македонец, изявен като македонец. Това е едното. Второто, аз не знам дали вие сте запозната, но да, действително това е едно решение на Коминтерна, което нито в моето семейство, нито при който и да е се приема като правилно решение, защото баща ми в онези години беше арестуван именно поради това, че излезе решение на Централния комитет и той трябваше да прочете пред хората, че всеки от нас в Благоевград и в Горна Джумая трябва да се пише македонец. Тогава идваха македонските театри, тогава идваха македонски учители. Коя година се е случила с вас? Това е 50-та или 49-та, 50-та година. Баща ми действително излезе и каза, да, има такова решение, но лично аз съм българин, след което го арестуваха. Така че, може би в тези времена, в които действително е била доста тежка историята, понеже Сталин не иска да загуби своите територии, които е отвоювал, чакайки мирния договор, се стига до една история, в която се взима решение, действително, тази част, нали, да бъде евентуално
да бъде македонизирана. Това е една наистина много невероятна история и за хората, и за много. Аз познавам страшно много хора, които тогава пострадаха от това нещо. Да не говорим, че беха изпращани по Белене, че беха изпращани като Тодев, като някои други, които... Аз да ви питам още нещо. Да. Смятате ли, че това, че България промени в момента позицията си към Македония, стана по-остра, е правилна крачка, или мислите, че допусна грешка България във външната си политика, защото поставихме определени условия в замяна това да ги подкрепим за членство в Европейския съюз, което до момента не беше правено? Това са международни отношения. Отношения между хората, между народа, не между правителствени. На тази база човек би трябвало да разсъждава, според мен, последния начин. Какво иска ония македонец? Да излезе с паспорта, да обиколи Европа или да работи в Европа, това, което и ние правиме. Така, и? Тоест? Аз не мога да си представя все пак, че ние от майка ще се превърнем в мащеха. Той за вас е голяма грешка това? Не, на мен ми се струва, че това е грешка, защото вижте каква е ситуацията, да речем, с турците в Турция. Те работят спокойно, имат дружества и така. Вие какво мислите? Аз не смятам, че България по принцип е променила своята политика. По-скоро може да се каже, че България... заявка. Най-после България започва да постъпва като истинска европейска държава. Тъй като до сега, може би, ние обслужваме точно това, което на времето президента Петър Стоянов нарече романтична така страница от нашата история. Романтиката в отношенията с Македония. Ако България не се държи като истинска европейска държава, която вижда, че в Македония има определени проблеми, казва ги, поставя ги на масата, желая да създадат... Въпросът е, че ги търгува. Не, нищо не търгуваме. Желаем да разговаряме по тези въпроси, да постигнем съгласие на основата именно на европейските ценности и разбирателство, на основата на нормалното европейско... Вижте как политиците и вие говорите по различен начин. Нормалното европейско добросъседство. Ако ние това не го правим, означава, че ние самите не сме станали европейска истинска държава. Защо? Защото българската политика трябва в тези отношения тук на Балканите да стъпи на два фундаментални принципа. Едното, това са европейските ценности. Дума, която всички употребяват и никой не е казал, че е лоша, вредна и така нататък. И второто, това е националното себеуважение. Но тук обръщам внимание, че националното себеуважение, това всяка държава да уважава себе си, нали, е също фундаментална европейска ценност. Вие може ли да си представите, че французина не уважава собствената си държава, история, личности, ценности и прочее? Как България да се откаже от това собствено себеуважение и ние да оставим така свободно някой да ни взима писателите, революционерите, поетите, известни личности, общественици, книжовници, възрожденци и всичко. То да бяха само нашите. И макар, че те са починали хора, нали, не са сред нас живите, и вече след като са починали да им сменя етническата определеност, да ги казват, че не са българи, след като те самите приживе сами те не са правят това само с България. Въпросът е, че това се случва какво и с много други държави. Какво това означава? Примерно, братя Миладинови приживе написали хората, че са българи. Мислите ли, че ще има ескалиране на напрежение? Появява се една учителка, примерно сега в Скопие, и казва, не, те не са българи, ами македонци. Как така? Смятате ли, че обаче ще има ескалиране по някакъв начин на напрежението в отношенията между България и Македония? Защото аз това, което видях в филма на Иван миналата година, този опит да се намерят много дълбоки корени в древността за създаването на македонската държава. Този филм, той наистина беше любопитен за всички нас, но той именно говори на абсурда, за да довърши въпроса, на парадокса, за това, до който стига македонстването в този момент. Това е един абсурд. Въпросът беше, смятате ли, че това ще доведе до ескалиране на напрежението? Какво ще се случи през следващите години? Според мен, ние сме длъжни да си защитиме националните ценности, защото те са си български. И действително там трябва да отстояваме.
Но този микроб, който тръгва от македонски микроб, който тръгва от Берлинския договор, фактически все още не е дал реалния отговор. И търсейки този реален отговор, би могло да се очаква една ескалация по отношение на реакцията срещу България. Според мен, аз имам такова чувство. Че нещата вървят на Аз там. мисля обратно. Напротив, мисля, че разцъфнат значи, нека да не забравяме фактите. Факта е, че не България постави някакви условия, а държавите членки на Европейския съюз, 27 на брой, се обединиха в една обща позиция, за да кажат на нашите приятели от Македония: вие искате членство в Европейския съюз, подгответе се истински за това членство. И аз ще ви кажа като посланник един пример. И това да е финала. Нека да е финала. Между Полша и Литва, знаете, също има исторически неща. Дори голям полски поет Адам Мицкевич започва: Литво, родино мое. Нали? Своята известна поема. Нещо повече. Примерно най-известното полско име, не знам дали знаете, Гражина обикновено. Нали знаете името Гражина? Полякиня. Но това е литовско име. Така и? Когато трябваше Полша да подкрепи Литва за европейско членство, се създадоха точно това, което ние сега казваме на македонците. Смесени комисии, съвместни заседания на двете правителства. През месец те заседаваха заедно правителствата на двете държави. Примерно или в София, или в Скопие, отива цялото българско правителство, сяда заседава, създават се смесени комисии, експерти, изясняват, отбелязват кои са спортните моменти. Смятате, че това е начинът, по който сяда, разговаря се и в един момент си стискат ръката и казват: подписваме договор за приятелство. Има обаче една разлика. Разликата е, че тук сме на Балканите. Трябва да се нещата не са толкова... Да се преодолее балканския менталитет. Не знам дали ще стане по този въпрос. Ние, българите, го преодоляхме. Дали? Разбира се, до голяма степен. До голяма степен. България, спомнете си, някои хора в началото на демокрацията си представяха: направили сме 2 митинга по улиците и вече Европа трябва да наземе веднага, защото сме много хубави демократи. Благодаря ви. Но Европа започна преговори с нас чак след 9 години. Това посланиците, като вземете думата, е страшно. И още 8 минаха, докато постигнем първо членство. Искам да кажа, историята няма скоростомер. Важно е в историята да тръгнеш по един път и да стигнеш до него, а не дали бързо или бавно. Нека македонците не бързат, ще станат членове на Европейския съюз. И ще видим дали е така. Също все пак Робърт Шуман, например, който е един от строителите на Европейския съюз. Първостроител, да, който е роден в Елзас, да речеме, и е немец по рождение. Нали? Трябва ли сега Франсуа Оланд да пресира Шуман, след като съществуват този въпрос аналогични... отворен, защото няма да приключим. Ако започнем да даваме тези примери, при всички положения няма да стигне това време. Сега само да кажа на зрителите ни да следят действително и в следващите ни емисии. Иван Георгиев ще предава от Македония за това какво се случва там и дали ще ескалира напрежението или всичко ще мине мирно и тихо.